Здравейте хора, днес играем Minecraft Tom. Бях се пристроил, сега имам профил, и съм 23 лева там. Сега ми се пуснем батерията. Да се пуснем на зарядната дейност. Това е това. Ето го, Меси. Омага! Майко! Какво съм така? Сме в храната. Пушенки кици. Много плохо. Не да има две да се случи. Искаме те са бъдат получени. Сега да играем на флапитон. Значи е... О! Го... Помните? Включи ли е игра? Преди не може да играем. Това не е толкова трудно. Може да го се не чува от звука, защото прави си Minecraft в Facebook и така. Този клип ще го кача малко след снимам. И ще направя някакви ефекти. Ще проверя малко да разбера как се прави тези неща, защото телефони, просто не е забавно да е от телефон. В момента снимам телефон, само че е... Омага! Окей, правя се. Така, я да им хоче се да плати малко парички. Да почне да отваряме често малко. Гледай кай да го харесаме. Не, де го отие. Той е 20 лева. Виж го всичко, но... Добре, 10. Значи, това е женска кухничка, как казва Стелина Василева. Уау, яко име! Как да погледнем по стаичките? Може да приложим в главата си. Това прилича на нея. Само мисля, че беше кухнята. Хубаво. Няма да лайкам никога, защото никога нищо не ми дава, само 5 шинки. Дай ми 1000 нещо долу, може да се изравим. На пламето. Една малка шинка, дето е... За мен е доста яка. Не е доста ми прекалено. Обаче пък за го има тончето. Вижда. Това е брат ми, на който не знам как... Кой левел? Вау, добре! Тя да отворя често да видим бачи какво ще ми даде. Къде? В туалетната ли беше? Ето го.
Добре, бате, ценен си за мен. И аз съм ценен с теб само. Месито. Нямам никакви харесвания, ти не е честно. Слушай съм. И тук е Кристияна Иванова, също няма. И сляза и дам първи лайк. Хоп, харесване. Защото съм нищо, дам първи лайк на нещо. Или на момчето, макар че женско име и предпочитам, че е момиче. Мисля. Къде е? Той? Дядо Коледа! Ой, той че е моничът! Сега ще убия, бе. Само защото си негов. Къде? Поменува. Ами... Ниво първо има 151 харесвания. Гледайте го, бе, мъничек, тут тя няма нищо. Жаклин Александър Йорданова. Да си вземем честа да им почне на 5. Само веднъж спечелихме 10. Не! Филип Ключев му се казва той, както да е. Сега ще ви покажа нещата, които имам. Много. Значи... Имаме синтил, да взема червените заради шапката. Да видим дали има нещо червеничко. Това го имам. Футболния екип мисля да му го взимам, но просто знам, че няма смисъл. Ето, това трябва да събирам пари за него. За целия да е червен. И ще събирам пари за него. И ще му... не. Нямам го. Ще събираме пари нещо. Мисля, имаше едно яка цайс, които мисля да му ги купя, ето. И те са с този костюм. Не с тази шапка. Много макиев с тази шапка този. Какво да ви кажа? Да, само тук така ме е променено. Тук така също съм почнала да го... Не, и тук ме е готово, значи туалетната съм почнала да променя. Не. Тук съм почнала... Да, и тук ме е променено, значи останало само туалетната. Тук сега ще събирам пари. И отиваме малко да поиграем. Ще направим там ето с май скефи. Сега ще видим, ако има някаква нова идея. Не знам който е. Мисля, чай се, така. Да вземем 3 звезди, който. Там до къде съм стигнала. И там как се хвърля? Чай. Добре. Не! Добре, хванахме се. Минахме нещо плюс 30. Не, то те изпадате. Не, те се падат. Всъщност падат, но не като тези другите. Както и да е. Тъс събира малко пари, той не се играе вече. Добре, това не е топ, а то ще играем на пианото. Какво стана, бе? Нищо. Рекорда ми не е много голям, той даже не е голям. Просто не играя. Добре. Не на цел момента, значи аз съм на кое място? На 10. Браво е. Най-много да играя на фактор, защото най-много не го мога. Кога каза просто? Този клип сега снимам телефон и съм си теглила една програмка, когато сега ще покажа. Само да играем на както казах на пианото. Обещава съм. Само да пахнала вама, как да е ето. Ама гъй!
Много миланко, даже вие сами видяхте. Добре, това вече не беше лагане, това вече беше моя грешка. Но какво се прави? Добре, да му кажем ай лека нощ, лягай да спиш. Айде. А това е новата игра, в която се бе Gold. Както и да е, ето я и програмата, ето тази. Сега